Чекай! Ай, тръгнало е, да знаеш. Аз не мога да преглъщам, аз 2 дена не съм ял, не мога да преглъщам. Абе не, това е клип. Не, не ма. Клип е. Така ли? Нищо, аз ще се скарам. Браво, браво, браво. Това е от всички. Да. И четиримата. Да. Не е престилка, бе. Курта. А мога ти обратно, бе? Бе, как ще е на обратно? Ето ги. На всички пижамата е тон. Он само ще спи ли тука? А? Само ще спи ли? Почти. Не ги сваля, не ги сваля. Бърже! На момента. Само да не Караме като рамсето, какво пред хората да се обича. На този Христо живоче няма да дойдеме. И еди кей хора, знаете ли, че Кирчо плаче, видимо. Това е, няма какво. Сега съм се качвала догоре, бе. Това е. Това е, няма. Добре, бе, добре. Добре, да стигне. Това с теб, бе! Къде ще? Пак, бе!